Взимам ви с мен в DM. Исках много да ви покажа ето тази нова серия на Балея. Ако сте пробвали някои от продуктите, може да пишете в коментар. От тази серия на Балея видях, че имат крем за ръце, нов сух шампуан на Балея с аромат на шамфастък, нова маска за лице. Ето тази серия, която е с цинк, има спрей и крем за лице. От Саяс имат нов праймър за коса. Стори ми се доста интересен продукт. Ето този нов спрей. Видях, че има нови спрейчета на есен Juicy Bomb в 5 страхотни аромата. Ново олио за ногти и нови хайлайтър и руж. Продължаваме с Trendy Up и техният нов гел за вежди. CC коректор, нов кремообразен руж, 2 нови прахообразни пудри и нов фиксиращ спрей за лице. Видях, че доста хвалят ето този фондютен на Belle London. Някой, ако го е пробвал, може да пише в коментар. Колекцията на есен с Disney и 2 нови продукта на Medicube, серум и крем за лице.